С тържествена света литургия бе отбелязана 200 годишнината от рождението на видния български екзархан Тим I. От началото на тази година Видинска митрополия обяви, че през цялата 2016 година ще бъдат организирани редица събития, свързани с делото и личността на видния български духовник. Кулминацията на тържествата бе на 15 и 16 септември във Видин, където Негово Светейшество, заедно с митрополити, членове на Светия Синод на Българската православна църква, епископи и гости от Русия, Сърбия и Румъния отслужиха тържествена литургия. Видинска митрополия получи като дар от Румънската православна църква плащеницата, с която е била облечена Света Петка Българска. Дарението е по повод 200 години от рождението на екзархан Тим, чийто мавзолей е във Видин. Одеждите на Света Петка се сменят 4 пъти в годината по време на специална служба и свещенослужители и биват подарявани на различни поместни православни църкви, особено на местата, където се пребивавали мощите на светицата и паметта на Света Петка се почита особено силно. Митрополит Лаврентий отправи поздрав от името на румънския патриарх Даниел към българския патриарх Неофит и духовенството и мирните на Видинска епархия, както и към цялата българска православна църква във връзка с бележитата годишнина. Митрополит Лаврентий изтъкна още, че желанието на Румънската православна църква е братските отношения с Българската православна църква, както и на двете държави България и Румъния, да укрепват и занапред. Гостуващите за тържествата архиереи получиха в дар енголпия с образа на св. Йоан Рилски, от чието успение през настоящата година отбелязваме 1070 години. Богомолците пък получиха за благословение икони с образа на светеца. След края на светата литургия бе извършено литийно шествие, начало с хоругви и духова музика, в което се включиха духовници, държавници, преподавателите и възпитаниците на всички видински училища и много граждани и гости на Видин. Шествието тръгна от храм Свети Димитрий към мавзолея, издигнат в памет на екзархан Тим. Пред мавзолея, където се намира саркофагът на преснопаметния първоиерарх, Негово Светейшество българският патриарх Неофит отслужи кратка панихида за успокоение душата на блаженно починалия архиерей.